С температурите, между другото, е свързана и ремонтната дейност в България. Може би заради по-топлите температури през зимата. Затварят участък от Цариградско шосе заради изграждането на метрото и новите тунели през район Слатина. Колко време ще продължи ремонта и как ще бъде организирано движението в тази част от столицата, ще ни каже сега Емил Митев. Здравей, Емо! Здравейте, колеги! Добро утро и на нашите зрители. За щастие не се затваря основния булевард, а само локалното шосе. От утре, както казахте и вие, се затваря участъка между улица Йерусалим и кръстовището с окръжна болница, където се намираме и ние в момента. Причината е, че от тук трябва да влезне тунелопробивната машина за изграждането на новия участък, който се очаква да се направи в Слатина в следващите няколко години. Светослав Статев от Метрополитен е тук при нас с още информация за проекта. Здравейте! Здравейте! Колко време ще остане тази отсечка затворена? Тази отсечка ще остане затворена близо 2 години и половина. Като се предвижда изграждането на стартова шахта за тунелопробивната машина и непосредствено зад нея изграждане на метростанция с буферен паркинг за около 230 автомобила. Това щях да ви питам. Хората от МОЛ се питат само машината ли ще влезе от тук и заради това ли ще бъде затворена толкова време част? Няма да бъде само машината. Ще има метростанция, както казах. Тя ще бъде крайна за отсечката. И буферния паркинг, да, който ще бъде удобен за влизащите в София и съответно се придвижват към града с метрото. Колко автомобила ще може да поеме паркинга? 230 автомобила, около 230. Колко дълга ще бъде самата отсечка, която се очаква да се построим? Самата отсечка ще бъде 6 км с 6 метростанции, като отсечката започва от Военна академия. Това е разклонение на третата метролиния. Първата метростанция ще бъде на кръстовището на булевард Цитняково и улица Гео Милев. Следващата е на улица Гео Милев при кръстовището с улица Коперник, Николай Коперник. Третата метростанция е отново на Гео Милев при кръстовището с улица Слатинска. Четвъртата е на Шипшински проход. Петата е при техпарка срещу Арена Армеец. И шестата метростанция ще бъде тук. Да. И връзката ще е на Орлов мост? Връзката с първа метролиния ще бъде на Орлов мост, втора метролиния на НДК. Добре, а тунелопробивната машина също е много впечатляваща. Надявам се да ни поканите да я снимаме и нея. Може да ни кажете малко повече информация по колко метра на ден ще се копае, колко е голяма, на части ли ще се вкарва? Машината ще се вкарва на части, да, понеже е доста голяма. Самата шахта се предвижда да бъде с дължина около 40 метра и ширина около 15. Машината ще се прекарва на около 30 извънгабаритни части и отделно още ред по-малки. Като сглобяването ще става вътре в самата шахта, част по част, с пробутване на машината напред. Общата дължина на машината е около 85 метра. И скоростта на копане е около 10 метра на ден, средно 10 метра на ден. Кога трябва да приключи проекта? Кога ще бъде отворено самото трасе? Проекта трябва да приключи за около 42 месеца. И тук ще бъде затворено 2 години и половина. Добре, нека поговорим малко за обходните маршрути. Виждам сега, че сте подготвили и маркировка има нова и там има нов пробив също към Цариградско, нали така? Да, там е реализиран пробив за бърз достъп до Цариградско шосе. Обходните маршрути ще бъдат по автобус номер 73, ще минава по улица Митрополит Серафим Сливенски. От улица Йерусалим еднопосочно ще бъде движението по Серафим Сливенски покрай болница Света Ана и ще излиза тук на улица Димитър Молов вече и се включва в локалното посока кръговото на 4-ти километр. Очаквате ли затруднения с трафика да има? Ами, практиката показва, че първите 1 до 2 месеца наистина има затруднения с трафика. Но в последствие нещата се нормализират, тъй като доста хора си намират алтернативни маршрути. Дори има случаи на облегчаване в последствие на трафика спрямо ситуацията, която е била преди затварянето на улицата. Благодаря много за тази информация. Както разбрахте, отутре трасето между улица Йерусалим и кръстовището тук с окръжна болница се затваря. Предвидени са обаче обходни маршрути. Може да видите картата и на нашия сайт. А за маршрутите на градския транспорт може да влезете на сайта на Столична община, където всичко е разписано надлежно, така че може да се информирате. Това е от тук за сега. Ема, благодарим ти. Хората просто ще трябва да направят реорганизации, да си помислят за маршрути. Ако пътя им към работа или към домовете минава оттам,